Време е за бързо забавление с мини-историите на Картунито. Чуй ти песента и пей си с нас сега, и тъй хубаво ще бъде. Грабвай инструментите. Следва Бъгс Бъни строители. Гризи се нуждае от помощта ти, за да хване лемингите, които се крият. Бързо, ето ги! Посочи му ги! Страхотно! О-о! Пак се започва. Този път се скриха вътре. Можеш ли да откриеш всички тях? Точно така! Колко успя да откриеш? Явно Гризи не може да ги хване без твоя помощ. Помогни на Гризи да хване лемингите. Всеки ден от 6 часа по Картунито. Славейте се! Това! Колко обиколки направи? Не знам. Не мога да броя. Защо грижовните мечета са твоите най-добри приятели? Първо, защото са супер забавни. Второ, раздават най-хубавите прегръдки. Трето, определено умеят да танцуват. И не на последно място. Четвърто, водят те на вълшебни приключения. Гледай специалните епизоди на Грижовните мечета "Раздай магия" всяка събота и неделя от 16 часа по Картунито. О! След мъничко ще сме напълно готови. Добре, пробвай сега. Много ли е? Картунито! Време е за строежи. Бъгс Бъни строители започва сега. Бих направил всичко за Силвестър. Дори ще скачам някъде другаде. Еха, ти наистина си ми приятелче. Наистина ли? И още как, малко приятелче. Много съжалявам, че не мога да видя твоето. Време е за забавления с тези котка и мишка в шоуто на Том и Джери. Следва по Картунито. Гризи се нуждае от помощта ти, за да хване лемингите, които се крият. Бързо, ето ги! Посочи му ги! Страхотно! О-о! Пак се започва. Този път се скриха вътре. Можеш ли да откриеш всички тях? Точно така! Колко успя да откриеш? Явно Гризи не може да ги хване без твоя помощ. Помогни на Гризи да хване лемингите. Всеки ден от 6 часа по Картунито. Следваща спирка, алеята на развлеченията в Готъм. Не забравяйте да се отбиете в новия аркаден клуб. Хей, имаме ли време за... Не. Защо грижовните мечета са твоите най-добри приятели? Първо, защото са супер забавни. Второ, раздават най-хубавите прегръдки. Трето, определено умеят да танцуват. И не на последно място. Четвърто, водят те на вълшебни приключения. Гледай специалните епизоди на Грижовните мечета "Раздай магия" всяка събота и неделя от 16 часа по Картунито. Искате аз... Колко обиколки направи? Не знам. Не мога да броя. Сега време е за вълнуващо приключение с шоуто на Том и Джери по Картунито.